вечер, драги зрители. Вие сте с преданието Гласът на Стара Загора и с мен водещият Янко Янков. Накратко за темите, които ще разгледаме днес. Това ще бъдат детските градини, проблемите в тях, държат ли се като феодалки директорките, страхува ли се персонала и как се отнасят с децата в тези детски заведения. При нас на гости са две бивши учителки от детски заведения. Във втората част ще видите заместник кмет Иванка Сотирова, която ще отговаря на зададените въпроси и ще разкаже и нейната гледна точка за положението в детските градини и ясли, училища и така нататък. Естествено, ще имаме рубрика по ваше желание за проблеми в града, които сме снимали на място и накрая завършваме с добрата новина. Сега да кажем добър вечер на нашите гости. Това са Нетка Калчева, която добър е до мен, вечер. И Ванушка Павлова. Добър вечер на вас. Обадихте ни се с няколко сигнала и проблеми, които сте срещали в работата си като детски учителки в съответните детски градини, доколкото разбрах, вие сте работили в детска градина Радост. Не, вие сте в Радост. В Радост, да. Вие сте в Радост, а вие сте в детска градина Слънце, 31-а градина. Да започнем от вас да ни разкажете накратко какво точно ви обезпокои, какво ви накара да се обърнете към нас, какво искате да споделите на хората и на зрителите на нашата телевизия. По време на работата ми в 31-а градина Слънце бях подложена на едно постоянно безпокойство от директорката. Непрекъснато имаше забележки към мен, непрекъснато ми задаваше въпроси за неща, които не съм извършила или в нещо се ме обвиняваше. Такъв беше случая с едно детенце, Мартин, при който обвинението беше, че съм го набила. Вие сте го набила? Да. След занятие, след урок. Аз не приех това обвинение. И много в обясненията си бях категорична, че това никога не се е случило, както и всъщност не беше се случило. Но в последствие бях подведена под отговорност в съда. Имаше заведено дело срещу вас за побоя на детето? Да, беше заведено дело срещу мен, че съм била дете. И как завърши това дело? Което се проточи близо 2 години, което много ме изтерза, но то завърши в моя полза, не бях осъдена. Защото явно сигурно не сте го били, нали? Защото не съм го била, защото не беше вярно. Дори бяха присъдени разноските на обвиняващата страна. Това беше един много неприятен момент за мен. Но каквото и да се случеше, каквото да станеше, аз не можех на никого да разчитам. Колегите бяха много притеснени, всеки за хляба. Нито ме подкрепяха, нито дори имаше един период, в който не ми говориха. В този период не бях сърдита и изкарана с тях, с нито това един от тях. Че сте имали някакви лоши отношения с тях или по нареждане на директорката? Как? Аз не мога да кажа, че е по нареждане на директорката, но стана след всичко това. Mm-hmm. И с никого не можех да установя контакт, само единствено с колежката ми в групата, с която сме екип Тони Ралева, с която работихме много добре. И в която в последствие, измъчена от различни проблеми, доброволно напусна. А вие напуснахте? Бяхте уволнена? Аз не напуснах, но бях насилствено пенсионирана 15 месеца по-рано. Преди възраст? Преди навършване на 60 години. Бях извикана в дирекцията да подпиша заповедта за това. Имаше едно споразумение между синдикатите и Министерство на образованието за пенсиониране, което даваше право на директора да те пенсионира или ти да пожелаеш той да те пенсионира. А това не се ли дължи? Аз не бях пожелала. От днес за утре бях повикана с заповедта, която не подписах. Не се ли дължи това на факта, че искат пенсионерите да бъдат пенсионирани, снимат млад персонал, млади учителки, които за тях да има работа и места в детски заведения? Или не е ли това причината на вашето предсрочно пенсиониране? Причината, аз не мога да я кажа, само я предполагам, че е личното отношение на директора към мен, но тя такова лично отношение има към всеки, който за малко нещо протестира. А има ли други пенсионерки, които да работят там? Когато аз бях изправена пред факта да си отида от днес за утре и да изляза в пенсия, нямаше. Но скоро след това, след моето пенсиониране, от време на време, частично, имаше пенсионерки. В настоящият момент, днеска, примерно, към днешната дата, работят две пенсионерки, които ги наблюдавам, аз съм в близост до детската градина живея, които ги наблюдавам, че около 5 години мислех, че са на постоянни договори, защото ги виждам все там.
Зададох въпрос в жалба към Министерство на образованието и ми отговориха, че не са с срочни трудови договори, не са с постоянни, а с срочни. Това означава, че е тенденциозно към вас предсрочно пенсиониране, а не е някаква стратегия на заведението да не има млади учители. Абсолютно тенденциозно е. Така. Но през част от времето имаше и други епизодични случаи на работещи пенсионери, но само епизодични. Да. В момента двете по на 67 години някакви са там. Някакви други нарушения да ни кажете нещо, което сте забелязали през вашето? Вие цял живот ли си била детска учителка? Цял живот съм била и там съм била повече от 25 години. Някакви други нарушения на въпросата директорка? Значи, тя как се казва само? Тя се казва Емилия Хаджи Петрова. Има в две поредни години две дисциплинарни наказания. Тя. За причини, които не мога аз да изредя. Те да. Са мотивирани. Но мога да кажа, че с нея се работи под напрежение. Ясно. Да допълня за пенсионерките. Значи, те са не са в трудоспособна възраст. Възрастни са. Искам да отбележа факта, че една друга учителка наскоро, която е в работоспособна възраст, с много висока квалификация и образование, музикалната ръководителка, госпожа Петя Рабаджиева, мисля, че се казва, също бе съкратена. Сега децата съкратен в тази... Щата, да. Значи, прислужници има, помощник възпитатели има, а се преценява в един момент, че няма нужда от музикален ръководител, което е просто за мен като учител недопустимо. Аз съм с висше образование, имам първа квалификация, първа квалификационна степен, имам 40 годишен опит и мога да преценя. Нали има задължение при един старши педагог да има един, който е младше. Не може да бъде човек без стаж да ръководи децата и да води тяхните занятия. Значи в детската градина има с повечето стаж, не мога да кажа точно, с старши преподаватели. Точно така, да. Да. Тази учителка в района, в който живея, е любимката на родители и на деца. Просто ми е необяснимо защо трябваше да лишат детската градина. Ще попитаме да ни отговорят. Да, да лишат от музикален ръководител. Моят случай е аналогичен на госпожа Ванушка Павлова, само че доста по-силен като краски. Аз имах смелостта да задам въпроса на моята директорка, Петя Дилева, 24-та детска градина Радост. Попитах я в края на октомври. Бяха формирани заплатите от последното увеличение, което беше спуснато от Министерството на образованието. Там беше фиксирана сумата 70 лева. И в този период от време, когато тя е правила трудовите договори, аз бях 5 дена изчистване на стара отпуска във Велико Търново. Колеги, които са видяли моята заплата, че е по-ниска от тази на колегите в моята възрастова група, над 35 години трудостаж. В същото заведение, ми позваниха и казаха, ти и колежката, която е с полувисше образование, но директорката се мотивира, че нейният ценз не позволява да бъде с по-висока заплата, с най-ниски заплати. Това ме озадачи по проста причина, че аз 38 години не съм излезнала от системата. 38 години съм надграждала знания. Имам втори клас квалификация, отлична диплома от Пловдивския университет, отлична диплома специалност дефектология. След това трябваше да приравняваме второ квалификационно ниво, специалност дефектология, ако това е необходимо като фактология, аз нося всички дипломи. Да, за доказателство. Имало е случаи, когато вместо работата ми е изисквала да я промена, защото има съкръщение. И какво се случи? И това се случи. Аз се обадих на госпожа Дилева и казах, госпожо Дилева, ако истината, която ми представят колегите е вярна за заплатата ми, чувствам се дълбоко огорчена и заявявам, преди да съм се върнала на работа, че аз няма да подпиша този трудов договор, този последно трудово споразумение. Връщайки се в градината, отидах при счетоводителя на градината и казах, потвърждавам мнението, аз няма да подпиша. И тогава направих проучване по другите градини как е. Всеки е направил вътрешни правила. Никой, нито една градина не си е позволила такова разделение между колеги и то с такъв стаж на края на професионалния си път да бъдат ощетявани. Милион пъти го повторих и тук го заявявам. 20 лева по-ниско въобще
не е проблема в тези 20 лева. 20 лева са разковничето на един дълго тлеещ проблем между мен и Петя Дилиева. И ще представя хронологията на нашия проблем. Посъветваха ме директорки на детски градини да пусна жалба до синдиката на КНСБ, председателя на КНСБ в детската градина. Долу-горе цитирам. Само да уточним за нашите зрители, това е увеличение на заплата, което ви се полага. Което се полага, което... гласувано от държавата. Абсолютно. За увеличение, а не просто по решение на директора. По решение на директора, да. Тя просто решава да не ви даде това увеличение. Точно така. Разбрах. Тя решава, че аз имам клас квалификация, втори квалификационно, там имам допълнителни доходи и едва ли не... Лично по нейно усмотрение. Лично по нейно усмотрение. Разбрах. Тя дори многократно го цитира. Член 118-ти по нейно усмотрение е преценила, че така. Като подавахте към синдикатите жалба, какво като случи? Подадах до синдикатите във връзка с промяната, казах, анекса към трудовия договор на системата, заявявам, че подобна дискриминация към мен ме задължава да потърся правен отговор от всички институции, касаещи учители и техните права. Отговора ми беше от 7 декември. В отговор на вашата жалба ви заявявам следното. Заплатите са увеличени на основание член 118, алинея 3 от Кодекса на труда. Така, като на всяко учебно заведение се отпускат допълнително средства, които са в размер на разликата от увеличението и щатното поименно разписание. По размера на процента увеличение като председател на съюзната организация не мога да се произнеса. Ако считате, че правата ви са нарушени, можете да се обърнете по компетентност към съда. Директор Петя Дилиева свика събрание в петъчен ден и каза: днес ще разглеждаме безобразното поведение на госпожа Калчева. Което се състоеше в нахалството й, да ми задава въпроси, да ме тормози, че аз съм преценила така. И започва да вади ни формули, ни извадки, където се вижда черно на бяло, че на най-младите специалисти с една и две години стаж, вместо минимума от 600 лева, тя е дала 625, като е ощетила други колеги, като мен и другата колежка, и музикалният ръководител беше с много ниско възнаграждение. А дебата в това събрание продължи някъде от 1 до 2.15. Време, в което аз само това казах. Аз не искам да създавам брожения. Аз искам като учител, който си има нужната квалификация, стаж, опит, който две години обучава млад специалист. Единственият млад специалист беше мой на мое обучение. Две години в групата. След като имам всички дипломи и квалификации и се справям с работата си и родителите са доволни, коя е причината? На което цитирам думите на директорката. Калчева, не се дръж като селянка. Ако не ти харесва, ще си намериш друга ти работа. Помолих да напусна, защото имах в същото време турне до Смолен и Асеновград и извън служебно. Какво турне? Турне на туристически хор Сърнена гора, където съм и участник и конферансие. Трябваше да бъдем на фестивал на песенен празник. И тя каза, всички колеги от етичната комисия да се подпишат, че поведението на Калчева е недопустимо в рамките на закона. Тя се държи демонстративно и не спазва иерархическата подчиненост. Накара ми да се подпиша на празен лист. Принуди учителите, накара ги да се почувстват престъпници в моя вреда, да се подпишат там етичната комисия, че Калчева се държи, извинете, непристойно. Връчено, след като се върнах от така наречения турне, аз си поисках, поисках си протокола и казах, този протокол го изисквам, където се подписах, че съм си получила документ. Да. Междувременно в градината е дошла госпожа Аргирова, тя се е съветвала с нея, тя е предупредила, че това, което върши, е незаконно. А коя е госпожа Аргирова? Госпожа Аргирова е горе в инспектората. Да, която отговаря за детските градини. И тя ми скъса този документ, ето го, на който пише отрязъка, получих документа,
Това е скъсаното парче, нейният протокол остана в нея и каза: аз ще реша на кого ще го дам. При твой адвокат това лист, този лист няма да отиде. Каква е причината да не ми го даде? Междувременно си направих труда да проверя доколко етичните комисии, създадени в детските градини, имат тежестта на орган, който да управлява насилие или власт, или да моделира мнение. И тогава на какво, докъде стигнах? До професор Тодор Танев, министър на образованието. От, чрез госпожа Цецка Цачева. Това е писано на 17 юни 2015 година. Уважаеми господин министър, при моите срещи в страната бях запознат с един въпрос, който поражда сериозни опасения, че под формата на комисии по етика се създават органи, които се използват за натиск и сплашване от страна на директори на детски градини. За такъв случай бях информиран в Стара Загора. Това е друг случай, който е стигнал до Министерството. Това не е вашия, не друг мое, случай. Друг случай. Където комисиите се създават по инициатива на директорите на детските градини, състава се гласува на общо събрание и по-късно се утвърждава с заповед на директора. Нито един нормативен документ на Министерство на образованието и науката не оказва създаване и функциониране на комисия по етика. Да, думи, кухорган, който... Смущаващото е, че в тези комисии влиза и непедагогически персонал, който дава мнение нататък... и препоръки за дейността. Как се разви оттам нататък? Оттам нататък отговора, значи... Отговора на кого? Отговора на инспектората. Не, отговора на въпроса до министъра. Въпросът ми е, това отговорите към министъра е ясно. Въпросът ми е реално какво се случи след това. Само да допълня, че началниците са информирани, че на територията на Стара Загора има такива комисии и с писмо номер 29 юни началника на РИО Стара Загора е информирал кмета на община Стара Загора и в качеството му на работодател на директорите на общински детски градини да предприеми незабавни административни мерки спрямо директорите, допуснали нарушението по член 59 алинея 2 от анекса. Ето, началниците от най-високо ниво, кметство, община, са информирали, че директорите нямат право да предизвикват напрежение сред колектива, натиск и да се опитват колеги на колеги да влияят по този грозен начин. Какъв беше отговора? Тогава подадах молба до директора на детската градина. Дилиева. Госпожа Дилиева. Така. Госпожо... Само ние не перефразирайте, не ги четете така. Така. Да, само перефразира. Моля да ми бъде разяснен механизма, по който е формирана моята индивидуална заплата. Работна заплата. Искате обяснение? И кое наложи писнено, да. Моята заплата да бъде по-ниска от тази на колегите? Директор Дилиева отказа да архивира молбата ми, не ми даде писмен отговор и на 26 януари ми връчи дисциплинарно уволнение. И това не е всичко. С каква причина? Причината, че мотивите за уволнението. Прекратявам. Това ли е заповедта за дисциплинарно това уволнение? Това е заповедта от 26 януари за дисциплинарно уволнение. За дисциплинарно уволнение. Ще помоля само колегите да покажат заповедта. Добре. Заповед от 26 януари. Прекратявам без предизвестие трудов договор на Нетка Калчева Калчева на длъжност старши учител на основание член 221, някакво тежко нарушение, алинея 2 от Кодекса на труда, да бъде удържана една брутна работна заплата и прекратяване на трудовия договор да бъде отразен в личните документи на трудовата книжка. Това кога се случва? Това се случва на 26 януари. 2016 година. На колко години бяхте вие тогава? На 58. Колко години преди пенсия? 2 години и половина преди пенсия. Така. Така. Мотивите за дисциплинарното уволнение. Първо, не съм вписвала в входящите диагностики на децата това, което тя преценила, че е редно. Аз пиша някаква книга там, в дневника. Има входяща и изходяща диагностика. На първо ниво
трябва да напишем началната успеваемост на децата по направления български, математика, природен, социален и така нататък. Но аз съм завършила Пловдивски университет. На мен са ми дали един образец, по който съм работила 30 години. Айде, да не е 30, вижте образование малко по-късно, 20 и няколко. Така, това не е някакво тежко нарушение, то може да се коригира в последствие. Сега, в последствие, разбирам, че Министерството е спуснало точно такъв образец, където да се посочи причина за неуспеваемост и следствие. Причина, следствие. А не като папагали да пишем на всички деца едно и също. Което и не е когато коректно. Отвори страничката на това дете, ти не знаеш успяващо ли, не успяващо и защо. Какъв е другия мотив? Другия мотив е, че съм на входящото ниво на дневника, съм писала, съм направила грубо нарушение на документите. В какво се изразява? Нашите деца са в 80% ромчета. Това са деца от непълни семейства. Това са деца, на които демокрацията пръсна родителите в посоки. Един е в Кипър, друг е в Полша, друг е в Испания и така нататък. Ние срещаме много трудности да стигнем до информация за семейството. Тъй като децата са оставени на баби и дядовци, които не могат да боравят с тези технологии GSM-ите, и ако намерим телефон на Вуйчо, на Чичо, на съсед, за нас е успех. В дневника на едно от децата, в графа баща, съм написала телефон на Вуйчо. Което е удобство. Да. Тя ми каза, груба грешка. Защо? А това е грубото това нарушение. Това е много груба грешка според нея. Вие много грубо са нарушили, госпожо Калчева. Много груба грешка съм нарушила. Поиска ми се обяснение, да. На което аз и казах, госпожо Дилиева, в моята практика в тази градина два пъти ми се наложи да спасявам човешки живот. Единия път детенце от Змеево, погълна ябълка и започна да се дави. Успях сама да му помогна. Втория път, по време на сън, дете с епилепсия, без да сме информирани от родителите, изпадна в... погълна си езика. Тогава и директорката, и сестрата дойдоха на часа. Аз крещях, виках. Беше страшно. Детето почна да посинява. И казвам, това ли е големия ми грях? Това ли са само мотивите? Има ли... Третия мотив е допускане на травма на дете при извеждане на игра. Детенцето си прескрипа пръстчето на входната врата. Това детенце, което ми се посочва като груба наказателна мярка, е в пети клас. Всичко това губи давност. А това е нещо старо? Това е нещо преди... старо. Детето е изписано от градината, но в досието ми... И сега е в пети клас. Сега и сега вие сте направили грубата грешка, че преди 6 години... преди 5 години той детето... Се... Да, но то си трупа тук черни точки, Калчева. Смешно и смешно жалко. Смешно е, да, и трагично. Когато опазваме човешки живот, в каква посока задълбават? Има ли други Има точки? Има друго. Последно предупреждение за системно ни вписване в материалната книга. Пак тази книга. Пак тази книга. Това са най-големите нарушения. Това са огромни нарушения. Да. Неизпълнение на заповед за недопускане на външни лица в детската група. Това какво означава? Това означава, че една майка, аз се наричам Светица, която има 16 годишен син и решава да направи едно благородно дело, да осинови детенци от дом. Но там, за да бъде одобрена от социалните грижи, тя извървя един година и половина, да, две много години. Тегава процедурата. Много е така, тежко. Да. Те питаха за всяко питамце, къде се ударило дете. Да, какво за нея? Тя ми помоли един-два пъти да влезе и да наблюдава как се социализира детето. Ага. Тя направи дарения на групата. Топки, обръчи. Тя беше толкова щастлива, че детето и се адаптира сред деца. И това директорката го е изпълнила. Тъкнала като грубо нарушение. Готова съм и родителката, защото тя е една прекрасна майка, която наистина много малко хора в днешно време могат да поемат един човешки живот и да го изправят. И е толкова грижовна да бъде за мен повод за наказание. Защо не я наказа, когато носиш и дареният? Това ли са това вече всички е точки? Това е предвидени. И едно детенце на 3 годинки се оплакало покрай Софийския случай с залепването на
лепенки на устите, стиксо. Но тъй като трябва да ескалира омразата към Калчева, тя реши, че никой друг не може да сложи лепенка на той дете, макар че аз минавам за супер любезен учител, много комфортно се държа с всички родители, без значение от етнос и образование. И каза, залепване уста на дете стиксо. И казвам, как стана това, госпожо Дилиева? Защото плаче. Залепване пише с кавички, залепване, което означава, че не е залепване. Не знам, да. Нещо, чуло се е. Да. Да. И аз казах, това дете е на 3 години, моите са на 6 и половина. Това дете, ако е това, което качих нагоре и помогнах на колежка, което крещеше и викаше, аз само и помогнах да го... Това дете не е във вашата група. Това не е в моята група, но аз обвинена. А вие си ходите по другите групи и залепвате усите на децата стиксо. Как ще реагирате, ако прочетете действията на госпожа Калчева при извършване на констатираните нарушения са неадекватни? Калчева, която е завършила с пълни отличен Пловдивски университет и ми беше предложено да продължа в науката. Нали, бяха тогава на 35 години, имаше време да израсна. Калчева, която е трето поколение учители, на Калчева племеницата защитава докторантура в Тракийския университет, пак в сферата на педагогиката. Калчева е неадекватна, според госпожа Дилиева. Аз питам, поради което е изчерпано доверието на работодателя, че този служител може да се поправи. И ме уволнява дисциплинарно. И ме уволнява непоправимо. Какви щети нанесе на вас това дисциплинарно уволнение? От какво ви лиши като права, които имате? Това ми лиши от много неща. Първо, психологическия стрес е огромен. То е ясен, да. Второ, всички знаем, тук съм се извадила една извадка, че 1620 закрити училища по време на демокрацията. 1620. Образованието ни загива. Ние сме хората, които сме на финала на правата на трудовия си път, които можем да оставим след себе си и готови разработки, и методически указания, и да помогнем на младите да заобичат тази трудна професия. За всички е ясно, че учители, работещи в културата, са най-ниско платените. Аз друго имах предвид. Това... Към вас лично. Към мене. Да. Тя ме уволни по-рано. Ако което аз... какво ви донася на вас като, като минус? Да. Ето, 3 месеца аз съм без работа. Вече 3 месеца сте безработна. Ако бях на работа, август месец се увеличават брутните заплати на 10 заплати, аз щях да получа не 8, а 10 брутни заплати. След пенсиониране. След пенсиониране. А ако бе, аз така като сте пенсионирана дисциплинарно, вие имате ли право на тези заплати? Не, аз нямам право на тези заплати. Значи но тя ви лишава тя от тези заплати, за които цял живот ви се полагат, с това дисциплинарно уволнение, тя ви лишава вие да получите полагащите се ви заплати. Полагащите ми се. И тогава, с наказанието и греховете... Стават 9 заплати. Една наказание и 8, които като компенсация след пенсиониране. Така. И аз, да, една от януарското изработено време. И аз просто нямах време, след като тя ми каза, за половин час ти давам едно кашонче от Веро и си да си вземеш чехлите. Гаврите на тази жена бяха до последно. Аз не мога да си обясня директор да нарича персонала си селянки, да ги гони от работното им място, да върви след мене с кашончето и казва, вземи си пантофите и си тръгвай до 3 часа си на работа. И казах, госпожо Дилиева, аз може днес да ми е последен ден, но аз работя в тази сфера 40-38 години и моите методически указания не са за едно кашонче, сигурно за 12-13. Тя донеси огромно количество от кухнята кашони, стоя до последно да види кое е мое, да не би да открадна нещо, поредната гавра. И ми каза така, ако тръгнеш да си търсиш правата, аз мога да те осъдя, ако злоупотребиш с някаква фактология. Заклевам се, това, което споделям на вас и на вашата аудитория, е самата истина. Тъжното е, че тази госпожа Дилиева, когато е имала възможност да си намери по-лека работа, по-предпочитана, по-престижна,
е напуснала системата. И за всички нас е чудно. Как тази директорка дойде при нас вече 5 години с временен договор ли? И за тези 5 години как не се проведе конкурс за директори? Това може да го отговорят общината. Госпожа Сотирова. Защото тази година има конкурс за трета градина. Пенсионирана директорка. За седма градина. Как се сменят тези директорки? Знаете ли, само с пенсиониране или как? Само с пожизнено. А те там се застъпват и могат да скарат, и карат до пенсия. Да, жалко, че този въпрос е повдиган на високо ниво. Това означава, че системата е сбъркана. Сбъркана. Кмета има мандат, президента има мандат, всички правителството имат мандат. Има мандат, избираеми длъжности, как един директор застъпваме, той на става детска градина, феодал. Да, абсолютен точно като феодалки се държат всички. Как госпожа Калчева наруши микроклимата в атмосферата на колектива, а тя позволява в детската градина много по-големи своеволия. На мен идват родители, предлагат ми цигари без бандерол, казвам не пуша. Сега... Това са неща, които се допускат. Mm-hmm. Влизат си, продават си. Тя знае ли го това? Знае го. Тя значи го знае, да, но не... Неща, да не говорим неща, които... Да ви усъдят. Да, не искам, но на мен лично са ми предлагали многократно. Да, дори за себе си. На мен многократно са ми предлагали. Ще прекъсна малко да кажа аз няколко думи. Моето дете... Аз имам три деца по принцип. Дъщеря ми, което е второто ми дете, имах и аз аналогичен случай в една детска градина, Светлина, 10-та детска градина. По някакъв начин учителката беше позволила детето да избяга от градината. В този случай беше покрит, въпреки че беше подаден сигнал в полицията. Майката, която намери дъщеря ми на кръговото, долу, на стадиона, не искаше да застане и да каже истината, защото всички ги страх, както разбрахте от тези директорки феодалки. И случая беше покрит, че детето ми е избягало от детската градина и никой не беше казал на родителите. Какво се случва в тези детски градини? Какво правят с децата ни там? Какво правят с персонала, който се грижи за децата ни? И на какъв тормоз са подложени персонал, деца и хора, които работят в тези заведения, никой не знае. Самите директорки, така наречени феодалки, те си правят, естествено, не искаме да слагаме всички по този знаменател, със сигурност има хора, които си вършат добре работата. Но до тук виждаме 3-4 отделни детски градини, в които директорките си правят точно каквото си поискат. От тук нататък как се развиха нещата с госпожа Калчева, тя ще продължи и ще ви каже сама как се случиха нещата, с какво се случи с тази заповед за дисциплинарно уволнение и какво, как завърши нейния път в тази детска градина. Какво се случи след това? След като разговарях с вас, господин Янков, и тя ми крещеше в телефона да не я заплашвам с Янко само, Янков. Да, извинявайте, да. Само госпожа Калчева, преди да се свържи с госпожа Сотирова, дойде при мен, разказа ми този целият случай. Естествено, аз не можах да повярвам, че това всичко може да е истина. Вдигнах телефона и се обадих на директорката, госпожа Дилиева, която със същия представих и се, че съм, как се казвам, общински съветник и искам да разбера по този случай какво точно се е случило. Получих едно арогантно и лошо отношение по телефона. Викове красти да не се занимавам там, където ми е работа и тя щяла да прави каквото си иска. И нямала да анулира заповедта за уволнение, въпреки че е незаконна, въпреки че е несправедлива. Тя така била решила. След този ния разговор аз свързах с заместник кмет Иванка Сотирова. Обясних и накратко как стоят нещата и предава документите, които госпожа Калчева ми даде. Оттам нататък как се развили нещата и среща с госпожа Сотирова ще ни разкаже пак госпожа Калчева. С цялото уважение към общинските служители, изпитвам огромен респект и към госпожа Сотирова, и към кмета, и към вас, като един млад, смел, млад мъж. Аз искам да кажа, че това в края на професионалния си път, в най-черния сценарий не съм си го представила. Кажете... Срещнах се с госпожа Сотирова, да. Бях извикана от нея, на което тя ви каза, вашите отношения наистина вече са излезнали от контрол, те са вече неподлежащи на подобрение, а предлагам ви да се пенсионирате, имате право, навършили сте 58 години, имате право ранно пенсиониране, а ние се ангажираме да ви намерим заместване, ако желаете. Госпожа Дилеева беше притисната до стената с нейните аргументи и тя след два дни ме извика
да подпиша анулирането на нейната дисциплинарна заповед и да си получа с нейното великодушие трудовата книжка без това дисциплинарно наказание, като ми каза, че ако беше тръгнала да ме съдиш, така щях да ти размотавам, че нямаше да издържиш. Искаш да кажеш, че след искам да нашата кажа, намеса, след вашата намеса, тя продължи да бъде арогантна. Аз спрях делото, което бях завела при адвокат, по проста причина, че системата е много тромава. Не, мисълта им беше след нашата намеса. След вашата намеса, заповедта беше анулирана. И бях благодарение на госпожа Сотирова и на вашето намеса. И бях възстановена на работа и пенсионирана по нормалния път. Но пак по-рано, отколкото са ви годините, както вашата колежка. Както случая налогов на госпожа и си Павлова. Получихте тези заплати, които ви се и полагат, си получих вече, което пак е нещо. Пак е нещо. Да не стоите гладна, защото точно, вие сте сама жена, доколкото разбрах. Точно, аз съм глава и бяхте обречена от госпожа Дилиева да стоите без пари за хляб, да, ток и храна. Абсолютно. Ето, без предупреждение. Пак. Просто изхвърлена на улицата. След колко години стаж? След 38 години стаж. В тази детска градина? Не само в тази, аз бях в инспектората. В тази колко години бяхте? Горе в института имаше. В тази 10 години. 10 години. 10 години. Mm-hmm. Това беше нейното решение. Тя, и след това, тя, вместо да се засрами от поведението си, тя отива в предходната градина, 25-та, при госпожа Татяна Мирчева, и се хвали, че е уволнила учителка. Това не е ли позор за системата? Благодаря, ще зададем всички тези въпроси на госпожа Сотирова. Драги зрители, виждате за какви безумия става въпрос зад завесите на детските заведения. Видяхте една жена, която целият живот е минала по тези институции, детски градини, инспекторати и така нататък, която в крайна сметка, вместо да получи заслуженето за компенсация, е получила едно неадекватно отношение. Без значение какво е направила, тя не е заслужавала това да бъде изхвърлена на улицата без заплата, без работа и без пукната стотинка, така да се каже. Всичко това съм сигурен, че се случва и в други детски градини. Надявам се на вашите сигнали, на вашите обаждания, всичко да бъде разкрито и тези безнаказани действия на някои директорки филодалки да бъдат спрени и да бъдат променени нещата в системата, защото това всичко влияе, освен на педагозите, които се занимават с нашите деца, влияе на нашите деца. Тъй като напреднахме с времето, разговорът с заместник кмет Иванка Сотирова ще видите в следващото ни предаване, четвъртък, 19:30. Сега продължаваме с ваши сигнали за проблеми, които ви вълнуват лично и какви решения можем да намерим за тях. Вижте репортажа ни. Днес сме на адрес Димчо Стаев 30, вход 0. Повикани сме от граждани с един голям за тях проблем и за нещо, което според мен не е нормално да се случва в Стара Загора. Какво точно е събитието, за което са ни извикали, ще ни кажат самите живущи в дадения вход. Да започнем от първия човек. Добър ден, да ни кажете какъв е проблема и за какво ни се обадихте. Добър ден, обадихме се във връзка с една наша съседка, която имаме огромен проблем с миризмата, която излиза от нейния апартамент. Миризма, смисъл, жената не си чисти апартамента или? Миризма от животни, леш, смисъл, че има все едно, че има нещо умряло животно. Има някакво куче или котка ли жената, какво има? Около 20 котки, на времето имало кози, кучета. 20 котки? Да, минимума е това. Има два апартамента, в които не се знае точно в кой апартамент колко котки има. Само да обобщим, жената има два апартамента, на които е собственичка. И в тях според вас се отглеждат 20 котки. Да, дали се отглеждат качествено или правилно или не, викали сме Зелени Балкани, подавали сме жалба към общината, глобена е от общината, доколкото знам, мисля, че два пъти. Тези документи в момента ги няма. Аз това ще го проверя за глобата и дали са платени тези глоби. Да. И какво става след глобата? След глобата всичкото продължава по същия начин. Предупредили сме няколко пъти, че ще извикаме телевизия, каквото трябваше да направим от наша страна. Тя каза, че ще изгони котки, че ги изхвърли, но файда няма. Вие сте домоуправителя на блока, само как се казва? Румен Петров. А вие в предварителния разговор казахте нещо интересно, което мен, меко казано, ме шокира.
Освен тези 20 котки, какви животни има в други в апартамента? Имаше обаче, нека да кажа, че ги имаше. В момента ги изнесе на някъде на Старозагорските бани, имала вила и там изнесе. Имаше една коза, 4 кучета, 4 кокошки и един пител имаше горе на тако с 12 котки. Бяха обаче сега... Това на кой етаж? На четвъртия етаж, аз живея врата до врата с нея. На четвъртия етаж се гледа коза бабата. Сега децата ми не искат да идват вече вкъщи, защото не може да фаниш асансьор. От другите етажи ходим да събираме, да чакаме асансьор, защото на четвъртия етаж до нейната врата не може да се стои. А той изобщо не може да се стои в целия тако вход. Не беше ли по-лесно оставате сутрин с този пител, когато ви е кукуригал? Определено не. Е, не защото имам будилници вкъщи, не трябва пител. И казвате, нямате нужда от пител и такива живота. И не само това, ми резмата е страшно, не може да диша просто. От колко години е това нещо горе-долу? Много години, сигурно 10 години има. Най-малко. Минимум толкова. Най-малко. Вие също живеете тук, какво ще кажете? Тук, надявам се вашата телевизия да свърши работа, да се сезира кмет, да се сезират общински служби всички и да се вземат мерки най-накрая това ужас да свърши. Как в момента? Вие влизали ли си в апартамента? Смисъл, има ли някой контакт с тази жена? Никой не влиза вътре в този апартамент. Аз поне не знам някой да е влизал. Аз лично не съм влизал и старая се, живея на втория етаж, старая се да не се качвам нагоре. Колко е годишна, знаете ли? Около 80. А как разбрах, че са 20 котките, щом никой не е влизал? Зададах ми въпрос, говорихме с нея преди месец и половина и тя обеща да ги махне, но това не се случва още. Аз говоря за бройката, възможно ли да са 5-10? Ние говорихме и тя каза така. Повече ли са от 20, я питаме, с нея Румен бяхме, повече ли са от 20, ами тия сега ясни, и тя не ги знае колко са. Значи, вероятно може да са 15, може да са 35, никой не знае. Никой не е наясно какво се случва вътре, вие сте наясно само по миризмата. Само по миризмата, значи моята майка лично е говорила с ние, сина и с дъщеря, които са абсолютно също безотговорни, никакви мерки не са взели, не ги интересува и толкова, защото те не живеят в блока и край. Това е наистина много, как да кажа, много опасно за развитие на някакви болести. Вие да кажете нещо? Ами, освен това, че и на мен много ми пречитава миризма. Аз съм доста чувствителен към миризми. Само като се отворя вратата към коридора, има лъхва вътре. А понякога прониква и в жилището, ако вятър е. Сега дали е горе жената ни да се качим да видим? Може би е горе, защото е обикновено стои тук на тая пейка, кога не е горе. Ага, или е на пейката, или си е горе. В пет и половина, всяка вечер, има ми близо тук, зад Мересев, има рибарски магазин. Във всяка вечер, в 5:30, ходи, аз вчера ходих да проверявам дали продължава, защото я виждам си на чанти, ама аз не мога да бъркам в чанти. Всяка вечер ходи в 5:30 да събира всичките черва, които са изкарани от рибите, дето ги продават. Които са изхвърлени. Изхвърлени, тя ги събира от бонището, разбираш ли, и ги ходи, води горе да храни котките с тях, вари ги и храни с червата котките. Тогава миризмата пък става абсолютно непоносима. Вари мръсотиите от рибите и храни котките. Това е всеки ден в 5:30. Идваха и полицаи, и двама представители, идваха и на съвета. Тропахме много по вратата, бихме, викахме полицията, не е отваряна никому и толкова. Ами да се качим горе, да видим дали ще може да разберем нещо от тази жена. Добре, да се качим и ще разберем. Уважаеми зрители, миризмата още от тук е наистина непоносима. На мен лично ми стана малко. Сега да видим дали тук още е жената, но звънецът е изключен. Ще почукаме. Наистина е доста непоносима. Гледайте ни следващия четвъртък. Предаването ще бъде доста интересно с отговорите на всички тези сложни, странни казуси. А сега остана само да ви пожелая. Обичайте се и бъдете щастливи. Приятна вечер на всички!